Уважаеми зрители, вие сте телеобещи. За четвърти пореден път в Чирпан ще се проведе благотворителен футболен турнир. Това ни съобщи днес Джими Лоу, доброволец от Корпус на мира на САЩ в нашия град. По негова инициатива на отдел спортни дейности при общината в събота, 11 април, на градския стадион в Чирпан за четвърти пореден път ще се проведе благотворителен футболен турнир с доброволци от Корпуса на мира в България и българи, които изпитват удоволствие от футбола и искат да привлекат благотворителност. Отборите трябва да се състоят от 5 играчи. Желателно е да има и резерви. Записване се за участие в атрактивното спортно мероприятие ще се проведе на градския стадион в 9 часа. Тренировката между доброволците от Корпуса на мира, други участници и представители от община Чирпан ще бъде в 10 часа, а турнирът ще започне в 11 часа. Ето какво ни каза Джими Лоу, доброволец в Корпуса на мира в град Чирпан. Здравей, Джими! Би ли се представил на нашите зрители? Да, аз съм доброволец в Корпуса на мира, американска организация, и бил съм в България за 20 месеца сега. Пристигнах в Чирпан през октомври 2007 година и ще работи в Чирпан за 2 години. За това ще тръгвам в България за този септември и за октомври. Разбрахме, че се очаква да се проведе превърналия се вече в традиционно за нашия град благотворителен турнир по футбол. Би ли ни разказал нещо повече за него? Да, този турнир започва с първа лек доброволец в общината пред мен. И това ще бъде четвърти път за този футболен турнир. И този футболен турнир ще направи пари за Център за физическа прес. И този пари ще плаща мултимедия неща, което Центъра неща. И този футболен турнир ще бъде 11 април, който е сабота. Да. И има такс. Всеки играч ще плаща 5 лева и ще бъде 4 по 4 се събори с 5 човека. Миналата година беше много хора от Чирпан и от други градове около България и доброволци от Корпус на мира от други градове също. И за тази година мисля, че ще бъде един от Румъния доброволци там и ще бъде може би войнец от Чирпан, пожарец от Чирпан и други отбори от родопите, децата с пенсиони и дом с деца без родители ще играят също. Тази миналата година. Миналата година беше може би 11 отбори и надявам се ще бъде като това тази година също. И пред футболен турнир Център за физическа прес ще организирам изложба с нещо от децата, което ходи на центъра. И тези неща ще продава за набирам пари като футболен турнир също. Събраните средства от турнира ще бъдат насочени към Центъра за работа с деца в риск. Основната дейност на Центъра е работа с деца, нуждаещи се от психосоциални и рехабилитационни грижи и с деца отпаднали от училище. Други услуги, предлагани в него, са семейно консултиране, популяризиране на приемната грижа, консултиране на бременни жени и майки до 18 годишна възраст, последваща социална работа с деца, реинтегриране от специализираните институции за временно отглеждане на деца, възстановяване на отношенията родител-дете и преодоляване на кризисни взаимоотношения в семейството. Със средствата, събрани от турнира, дарени от доброволци от Корпуса на мира и на нашите граждани, ще се закупи техника за компютърно и мултимедийно оборудване на Центъра. Входна такса за играч 5 лева. За регистрация община Чирпан, сектор външно финансиране, етаж 3, стая номер 46. Продължава